Продължаваме в предаването с рубриката за туризъм и отдих. Аз казвам добър ден и добре дошъл на Тихомир Нунев от Туристически информационен център, с който ще говорим за информационния терминал InfoTourPoint. Вчера бе заседанието на Консултативният съвет по туризъм и оттам стана ясно, че на 3 декември тази година предстои официалното му откриване. Нека да припомним какво точно представлява той. Здравейте! Днес имам удоволствието да информирам нашите слушатели, че на 3 декември в 9:30 информационният терминал InfoTourPoint, за който ви разказах преди няколко седмици, ще бъде официално открит. Гражданите и гостите на община Русе ще имат възможност да ползват една от най-новите и иновативни услуги за туристическа и административна информация. В изпълнение на програмата за развитие на туризма през 2013 година успяхме да реализираме идеята за интерактивно обслужване на гостите и гражданите чрез информационен терминал. Новата придобивка е изпълнение на дружество InfoTour Системи ООД, специализирано в изработване и изграждане на интегрирана система за туристическа, общинска и административна информация. Устройството е монтирано на фасадата на община Русе и е оборудвано с 37-инчов LCD дисплей в защитен панел с възможност за взаимодействие на потребителите с системата. Информационният терминал осигурява безплатен достъп на крайните потребители до цялата включена информация 24 часа в денонощието и 7 дни в седмицата, с което отлично допълва дейността на Туристическия информационен център. Наличието му е и една от дейностите за рекламиране и популяризиране на туристическите обекти на територията на нашата община и е в полза както на гражданите и гостите на града, така и на туристическия бизнес. Всеки има възможност да се информира денонощно и безплатно за интересуващите го въпроси относно туристически, административни, комунални или други услуги. Когато не се използва от граждани или посетители, на екрана се възпроизвеждат съобщения за предстоящи събития, необходима информация и рекламни клипове, което е една чудесна възможност за бизнеса да рекламира дейността си по иновативен и ефективен начин. Общият информационен портал на системата InfoTour, infotour.org, съдържа впечатляващата база от данни с информация за над 4000 обекта и 60 общини, а порталът ruseinfo.org съдържа цялата полезна туристическа информация за Русе. Откриването е на 3 декември, но след тази дата могат ли още фирми да бъдат включени в новата информационна система? Разбира се, порталът вече е активен и информацията се актуализира постоянно и своевременно, като искам да допълня, може да бъде добавена не само информация за фирми, а и туристическа информация за града и околностите на града като цяло. Какви са всъщност ползите от подобен вид информационен терминал? Това, което мога да посоча на първо място като плюс на системата InfoTourPoint, е, че информацията е налична на два езика. На следващо място са информационните и илюстративните материали, които могат да се обновяват постоянно, за да бъдат винаги актуални в услуга на потребителя. Ефективната резервационна система, благодарение на която резервациите могат да бъдат реализирани незабавно, наличието на разнообразна информация за културния и спортния календар и, разбира се, за множеството туристически дестинации и обекти. Огромна полза има безспорно и GPS системата, интегрирана с Google Maps, благодарение на която можете да получите лесно координатите на търсения обект. Смятам, че от включването си в системата InfoTour, Русе печели уникална възможност за кратко време и на високо професионално ниво да наложи марката на община Русе и да увеличи интереса към проектите и туристическите услуги, предлагани от нея. Това е също така и нова решителна стъпка към прозрачността и свободния достъп до информация. Благодаря и на финала да кажем още веднъж, че на 3 декември предстои официалното откриване на информационния терминал InfoTourPoint, който ще предоставя на гражданите и гостите на община Русе възможност да ползват една от най-новите и иновативни услуги за туристическа и административна информация.